слава на Бога, че ги има нашите роднини и приятели. Здрави и обичани да бъдем всички и Бог да ни благослови. Не е важно да си първи, нито да победиш, а да сме приятели. Важно е да се смириш. Каква полза от медали и награди, ако нямаш никой и си сам? От пошлост ми се гади, от лицемерие ме със